всички, аз съм Dragon Hunter с Mini Mimich. Ай. И това е 10-ти епизод. 10-ти епизод на League of Legends Matchmaking. Мариела, виж ме. Какво да ти гледам? What the fuck? Какво е това нещо? О, това. И аз с Катерина значи трябва да имам такова. Ама, добре, аз като играя с Катерина нямам такова отгоре. Take control plus 6. Виж ме има. Аз ми че ти като цъкнеш към това. What is it? Your mastery. Your master's core. Да, мастер, да. Трябва помагаме назад. Автосмост. Кой няма го ще? Те. Значи казвам ви от 9-ти, от 9-ти, т.е. вторника до сега само, ако ми видите матч историята, само еко, all day, every day. Значи, въобще не съм играл нищо друго, освен еко. Еко инсталоква и ходи където падне. Значи, сигурно си еко пиша мидъл, ако някой не писа мидъл, отивам топа. И ако някой пише топа, отиваме троботлен. Да, еко и Сона и познайте кой краде всички килове на еко. О, майко. Как си Сона? Иде е край. GG Warplay всичко кесват. Аз се помня миналата игра с Пресиан, дали спечелихме или не. Миналата спечелихте, да. По-предната обаче беше загубена. Вейн му обра експито! Моля! Не се ли бе? Ясо лапака. Ясо лапака. Fuck yeah! Йоп. Тя му взе фрога, той е смайтна и тя го цапна един път след това. Зак умира! Умира! Леоната е афака. Виж го ясовото. Той ли е афака? Come meet for XP. Ясо FK. Майко, не съм добре. Не се нашамаха скоро. Човек, аз тъй само си спаме кюто на тоя. Човек, гледай! Скоро ще го видиш. Дали не си ползвай флашове и такива неща? Не си ползвам само игнета. Think that looking up? Thank you. Гъджа, той афака човека. Гъджа, че пише. Дори трябваше да се плашна, че да оживея. Убия афакато. Браво. Искате ли да я убия? Да. Окей, идвам. О, каква плячка! Ох, майко, ох! И аз тя свалях до сега. Ох, трябва да ми виждам обаче. Сваляме като матка. О, майко. О, fuck yeah. Ясото е тука. Welcome back, Ясо. Не! Каквото влезе? Човек, what the fuck? Коста! О. Моля, искам асист. Ю! Човек, вече прекила имам. Искаш да ми асист. Already. Already 3 kill. Къде ти е сътома? Ето го, ма. Треба. Вчера пресяно ние хапчета, да. Помниш ли? Не. Вчера ще им хапчета на пресян, дали си е пил.
Да. О, аз още не съм пила мои крачета. Аз се ще да напиша. За can I take a blue? Дъбле. Ясното ще ми е интересен. Дъбле. I'm fucking dead, man. Dead man walking. Sure, dead man walking. О, майко, давай, няма пасивка. Къде се? Няма мана! Пака има! Пич! СС. Но, то си пусна пошенките, има някъм. СС няма ясо. Тук е. Намиргам. Теля. Да. You don't say? What you say? Аз вече съм 6. I want die. Ома галена толкова се зле. Ясо, ти мама. Пуса си уинвола на W-то ми. На W-то ми, на Q-то ми. Как ти ги говоря? Майката Леона, защо се върна, Кой ти е викал? Ти баш на хаос. Майко не. Пак си пусна W-то, когато си... Да се играе с една ръка някаква. Си PHG версия. Да, но той как играе Катерина с една ръка, това е много трудно. Сигурно, да, мишката му има такова. Така, може. О, да демидж! На мен ли бе? Не, на мен. Че нямаш демидж, бе. Мамо! Що ме какво прави? Мамо! Мариела гадна. Мариела лош. Тъс как ме избута назаде? О, мафа. Аре, с моята вина ще биш, О, майко. С моята вина ще биш, Може да ти открадна това. Добре. О, майко. Но ела, дълъг. О, майко. Виж ме на колко съм. О, какво правиш там, бе? Водка бе. Я но! Виж ли един хит? Виж го! Зак, I believe. Аре бе. Пък ми бе. Нищо, поне си взех двете неща от ти. Или къде? От луден сефото. О, майко, на един хит е тая. Та са за абсолютно нищо. Буквално, добре убити тая негърка. СС. К. Той идва насам, нали? Да. О, ма fucking god! О, my fucking god! This ultimate Аре бе хора! Кой ми пише бе? Иране. Някаква зака лутва ясото тук стени мини глупости. И никой няма да й помогне, така. О, майко! Те велите горе. О, май fucking god. О, май fucking god. Най-нема слона по-бързо нещо. О, О, shit, Вин. О, да комбо! О май fucking god. О май fucking... Genius. О май fucking god, това не е. Това не е на хубаво, fuck! Мотай, направи. Може ме бут. Fuck! Варнаха, fuck! О, към дет! Fuck! Човек, тяхното зак е много ОП, нашия зак ми се струва. Със ясно. Провалих се тотално на това.
Кой искаш и да, бе? Ето той сам си каже, че съква. Снимам. На, лоди. Колко сте? Мама! Майко Иляне! О, те взема дракона, нали? Те си го взели, нали? Не са. Майко часата ти. It was worth it. Факаю. Латка. О, че не достигнах. Майка ти. Тук не си ради? Да. Ами ще кажеш. Е солоно флаш. Извиняй просто тук Илян да пише. Well, suck. Да. Те с трима ли дойдоха? То как ми се цели трудата, майко, какъв смотан. Мре. Как го уби? W и... не W, по-точно... Q. Да, Q и Ignite. Великото комбо. Женска вече тук. My fucking god. Убил, бе. Дайте. Ога, О, флашнах. майко, жива съм. Флашнах без да искам, майко, че съм тъпа. Еко към блу. Чвай за блу, бе. О, майко, то с монстър не се отразява. Сега ме заблюка. Искаш ли Илян да дойде за следващата игра? Окей. Нямам да... Ти... Можеш да дойдеш. Някакво можеш, ще едно ме забрани на някой. Не, защото аз му написах женска вечер. Нещо такова. Да. Айде. О, майко ще вземат колата. Пак? О, това ми миска. Почвам чест. Ако не съм почнал чест, добре ще дойда. Окей, няма да вземат колата очевидно. Та звир, ако биш дошла, ще вземат колата очевидно. Дракон. Loud and clear. Аре, бе, дракон. Младежи. Зак, какво правиш? Няма да правим дракон. Please, wing. О, де да ти го взема? Чадо. Те са и там. Fucking hell no. Wow, the Oath of Dreams. Та защо ми не е по-късно само да питам. Браво, сега дракон. Ох, благодарение на кого? На двамата. Да, така. Не, всички го изграха добре. Някакво никой не умря от тях и четиримата измираха. Ясо, АПК. Аз съм рекорден. Не, ако имам да някой съм рекорден. Първо ще забера за лудам си, ако чакай колко ми трябва. Значи той като го продам, ще имам 600 отгоре. Лудам сихото е... аз имам пари за никой. Не, още няма.
I hope so. Ела за тяхното бу, ако го искаш. Да помогнем на Трандамер. Не. Той се справи сам. О, Катерината му се измахнала. О, майко, виждам 3 кил на супер. Мими. Мими. Не ме интересува, виждам 3 кил на топ. Аз съм Сона Асасин. Опа, закива към мен. Не мерси. I love you. Oh shit. Zach, I can see you, my friend. Кай. Елате тука. Има идващ към вас. Виждате ли го? Аз го преследвам от 30 века. Чекам само да ма джукне. Нашия Зак. Добре, елате да фагнем главата. Ня, избягаш, ма. Ла. Ла. Добре, айде. Ще бягаш очевидно. Напротив. Аз си, че си при нас тук да гоним Вейна. Аз възпинах и отчех към льоната. Кой има стилност на делата? Та сплаща през стената си. Представя се през стената. Fuck me. Нищо. Сорка, shit! Fuck me. Ай, не бъдем помогне! Зак? Не, няма смисъл, нямам смисъл. Да идват да се суицидват. Suicidal. О, имам пари за уни. Аз чакам за Лихбейн. За луден си. То Зак отида да се самоубива. Даже и за саппорта айтема си имах пари, о май гад. Не, верно. Nice suicide. Suicidal. Как го взе по дяволите? О майко! О майко! Уби льоната. Няма успех. Аз идвам. О, майко, колко съм далече, що нямам фонгард. Но ако бях там, майко, каква четворка ще чакай? Каква четворка? Каква четворка? Хубава. Прясна. Чакай, тук искам аз. О майко. She's so good at video games. Ко? Не. Help me. Help. Мен ма гониха за ред. Help. И мен ме гонят. О май гад. Признавам те, бе. Казах и пък изтръгва да се. Върх! Взех кил. О майко. Дайте. Но утнах ли те, маняк? Тук всички избрахте. Не! Нет! Няма да умра тук. По този мизерен начин. О, Марила да бос, Марила да бис, Марила да... Сачка по. Кой направи трипове? Добре. Говорим, повтарям. Добре. Christmas is coming. Сега ще ти напомням да затвориш лаптоп. Следващия път ще остане за един месец годиш. Ради. Напомни ми да ни викам повече. Убих си Леоната, by the way. Тях е мълтна. Видях. Рект, Леона, рект. Реект, мейт. Реект. С колко далеч мога да скача и бас чудовището.
О, майко, Лич Бейн. Oh my fucking god! Читай. Аз съм dead. Аз съм dead. Не, умирай се. На кой му тук? О, майко. О, това е Homeguard, да сме по... О, майко. Минитис. О, майко. Не знам, Кристиан ще взема. Fuck my fucking life. Фак. И той като те пъкам, не знам какво да го пъкаме още. Майко, лаш. Полза към here, I'll heal you. Oh shit, I'm dead now. I'm dead. Oh, Christmas is coming. Wow! Ти се имаш само той кила и ви кажеш peace out, bitch. О. Oh shit. Ива Марила. Върни! Ама ги отнах, нали биш стряхни? И аз викам върни, майка му Друг става. исках да сложа лард, наистина исках да сложа лард, обаче без да искам да отнах. What the fuck? Ти какво там? Супер! Какво беше? Хайде оттам. Какво беше това? Съм сода, кой Бе, тя ме избута на скъпата ния. Get wrecked, скръп. Обичам да вземам драгове. Моля, о, майко. Аре. О, че на моята вини ще да пиша. На моя отбор ли ще да? О, че настъмна. Слюна. О, ката. Някой всички чеме за Катерина. О, аз малко ще умри. Ще умирга. О, мерси, че взе така взеха си. Къде ми е Миджайса? Той аз съм се скъпа тази игра. Защо играя без него? Човек не трябва да ме предава там, който си вземам, когато игра си спомня. Мими! О, fucking hell. I'm here. Не, ще е баба. What the hell? Oh shit. Да. No shit. О, как е скейтна с Тио. Тук имаше някой, нали? Le escape. Кой беше тук? Аз за замаха. О. Ще тука. Fucking! Една Катерина ли видях преди малко? Добре, Меджайс, аз идвам. Меджайс. Мими, виж, купих го! It begins! Fuck are you? Мими, виж чата. Oh It begins. shit. She's coming for me. No, she's not. It begins, Мими. It begins. Моля? И ти ли идваш в клуба? Имам бубав ли? И ти ли идваш в клуба, казах? Да, бе. Охо. Повече бих се радвала да имам бубав, ама... Малко мувмент спита още отгоре. И много мана пошанки, защото слаг. Свет оверлорд. Винаги ли ти дават и старт 5 стака? Да, винаги като си купиш имаш 5 стака, ама тъпото е, че мога да паднат до 0. Само като умереш веднъж. Не, като умреш. Като умреш веднъж паднат на 3, после на 2, после на 1 и после... Не знам надолу какво става. Да.
Get ready, scrap. Добре, първи. Айде, два стака тук. Един стак, достатъчно. Къде отиваш, ясно? 2 стака. Има 8 стака. Шам сила. Ага, Майкъл, Катерина, рект ми. Дайте, стаквай for days. О, 12 стака. Тъндата някакъв си от нас да не го уби колата. Аз бе. Тръмдата. Аз да направих и аз. Вече сам с 10 стака е. GG please. Някаква флаш, простичко. Имам чувство, Виж ме! че сме единствените хора, които преди да... нали, другия отборкът за сарентни, иди да си пускаме флашове, квартите, лото и всичко. Това беше за 10 епизод на League of Matchmaking. Ако ви е харесал, дайте директ и го споделете и ще се видим в следващия епизод. До скоро!